Здравейте и добре дошли в новия епизод на моето Майнкрафт оцеляване. Днес съм запланувал някои неща, като най-важното е най-вероятно да отидем в мините и да ви разведа из къщата и да ви покажа новостите, които направих в нея. Така, ето това е къщата, виждате, че е малко променена от последния път. Като най-главното, което направих от последния път е, че добавих ето тези оградки и че добавих прозорци. Отвътре няма кой знае какви промени. Тук последния път така ги наредихме. И единствената промяна отвънка е, че тук сложих стена и тук имам някакъв мини честрум, който все още е празен. И предстои да добавя айтъм фреймове, за да се сортира, но проблема е, че за в момента нямам кожа. Трябва по някое време да се направя някакви ферми, може би. Иначе си изпека храна, ето. И вече имам 7 пържоли, всъщност са 9 общо, но най-главният проблем за в момента се остава все още храната. Затова може по някое време да направим някакви ферми. А иначе първо мисля да отидем до ето онзи каменен бряг, защото извън кадър се разходих и видях, че там има доста въглища и айран, които биха ми помогнали доста, тъй като да започнем с въглищата. И че след известно време успях да събера около стак въглища. За жалост не можах да събера много айран, но по-късно като влезем в по-дълбоките мини, надявам се да открием. И сега мисля просто да изпека всичко и да видя дали ще мога да намеря някакви животни. Преди това ще трябва някаква фермичка да направя. Това ще е някакво напълно временно решение. Поне докато се направя някаква по-хубава ферма, сега целта ми е просто да взема някакво жито за да привлека кравите. Добре, смелтна ми се желязото. Това е добре. Аз мисля за всеки случай да се направя един щит, въпреки че аз много щит не използвам, но мисля, че екипировката ми е добре. Имам дърво, имам въглища, имам храна. За жалост взимам цялата храна със себе си. След това да ми е цялата екипировка. И отивам да търся някаква мина. Така ето ни и тук да ползвам тази копа вода, за да сляза. Може да има всякакви работи. Ай, ужас. Сега мисля да се барикадирам. Мале не знам как ще изляза от тук. Не знам на къде да тръгна, мисля просто да копая надолу. Като стигна до някакво място. Къде е? Това, което правя в момента е много опасно. И не си заслужава риска, но ще го направя. Трябва да обезвредя тези крипъри. Трябва да съм много бърз. Така, вече имам близо около стак айран. Трябва да се кача догоре. Дали достигнах догоре? Крипър. Добре, просто мисля да тичам. И да не спирам. Въпреки, че трябва да убия един-два скелета. Взех кокъл. О, там колко ни чакат. Тичай. Бързо. Добре, така събрахме доста айран. Не успяхме да открием диаманти, за жалост, но не е някакъв толкова голям проблем. Този щит ще се го оставя. Ускоря малко растението на житото. Добре. Мале. Супер. Вече ще може да привлечем някакви крави. Как може на цялата поляна да няма втора крава? Добре, ето там има овце. Явно ще започнем с овце. Най-накрая... Добре, най-накрая пристигнахме. Чайте, че изпуснахме дупката. Добре, влизащи. И сме готови. Мисля да видя какво стана с айрана. 30 много добре. Мисля, че ще мога да си направя броните. И
Също така мисля да видя тук какво става с тези. Няма някаква развръзка. И започнах да копая за диаманти. Спаунер! Така, дайте да видим. О, имаме. Айрон. Имаме бронезакон. Диск, хляб, седло. Ще може да си вземем кон, супер. Така. И ме убиха даже с броните. Въпреки че аз просто нямах храна, де. Даже мисля сега да хапна допълнително. И да видя какво има надолу чисто информативно. И мисля тук да се оставя един маркер. Да продължа да копая. Това, че намерихме спаунера изключително добре. Ще може други епизод да се направим XP ферма. Ми хора, до тук мисля да приключвам днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате. В другия епизод мисля да направим XP фермата, защото мисля, че ще не трябва XP. И трябва да измислим някакъв начин да преодолеем проблема с храната, защото това в момента не е най-големият проблем. Но за това ще видим другия път и до скоро!